малко на когато се свири така по-мързеливата, тия пръсти да стоят за опора. Палец. Тук е тия двата. Това е в пръстовката на ре мажор. Тия 6 тона. Някой път тук е хубаво да се замахва, по-свободно така да играе ръката. Става едно по-разчупено. Иначе тук може това пръст да се вдига мързлива, но може и по различен начин. Може да се свири само с долната ръка. Примерно... Thank you.
Да, нещо за душата. Специално за време. Динки-динки-динки. Динки.